Поредица "Готови за живота" от Петя Петрова. Везната на доброто. Една история, която учи децата да търсят и откриват доброто. Всеки петък 12-годишната Лора отиваше заедно със свои съученички на тренировка по волейбол. Този петък беше по-топло от обичаен ноемврийски ден. Само разпръснатите клонки и листа по земята подсказваха за бурята, вилняла през нощта. Момичетата вървяха, говореха шумно и се смееха, когато изведнъж се чу пронизителен вик. А! Лора падна в огромна локва насред пътя. Лицето, дрехите, раницата, цялата беше в лепкава кал. Последва кратък миг на оглушителна тишина, след което повечето момичета започнаха да се смеят. Коментари, подмятания и подигравки хвърчаха от всички страни и сякаш се забиваха право в сърцето на падналото момиче. Устните на Лора силно се разтрепериха, но не от студената кал в локвата. Сълзи напираха в очите й и тя положи истинско усилие останалите да не забележат това. Какъв ужасен ден! Помисли и тъгата в нея внезапно отстъпи място на гнева. След тренировка, Лора обикновенно отиваше да помага на баба си Дани в сладкарница Везната. Името не бе случайно. Откакто тя се помнеше, на стената до портретите на рода блестеше красива метална везна. Тя, заедно с любовта към сладкарството, беше останала в наследство на баба Дани от нейната баба. В рода на Лора дори имаше израз, свързан с тази везна. Когато някой от семейството беше завладян от неприятни емоции или пък изправен пред труден избор, другите му казваха: "Служи го на везната." Това означаваше човек да помисли дали наистина всичко е толкова лошо, колкото му се струва. Лора обожаваше да прекарва време с баба си в сладкарницата, ухаеща винаги на шоколад и ванилия. В края на седмицата те печаха бисквитки за хората от старческия дом, които посещаваха в събота. Баба Дани тък му подготвяше продуктите, когато камбанката над вратата едва не се откачи при влизането на Лора. "Всичко наред ли е?" разтревожено попита възрастната жена. "Да, бабо, просто съм ядосана, но не ми се говори за това," каза момичето и захвърли раницата си на земята. "Знаеш, че когато споделяме, ни олеква." Лора се замисли. Всеки път, когато споделяше с баба, мама или тате, тревогите й сякаш наистина намаляваха или напълно изчезваха. "Отивахме на тренировка с останалите от отбора," започна колебливо тя. "По пътя се спънах в един клон на земята и познай! Приземих се в огромна локва. И моят суичър, и раницата ми. Всичко беше в кал. Така ми се подиграваха другите." Лора наведе глава и започна припряно да вади дрехите от раницата си. "Още ли си мокра, моето момиче?" притеснено скочи баба й. Не се притеснявай, добре съм." Лора погледна към масата, където баба Дани беше подготвила продуктите. "Но не ми се правят бисквити днес. Денят ми беше ужасен." "Разбирам, има такива дни." Топло я прегърна баба й. "Знаеш ли какво правя аз, когато се чувствам така? Готвя. Готвенето сякаш успява по вълшебен начин да намали силата на емоциите ми. Може би ще помогне и на теб, а и утре ще те чакат приятелите ти от старческия дом." "Съжалявам, бабо, наистина не ми е до бисквити. Те ще ме разберат." За сега. Една история за грешките, постиженията и израстването. В ранното петъчно утро капките от падналия през нощта дъжд блещукаха като хиляди малки слънца по естествения камък, облякал стените на една от най-красивите къщи в града. Гълъбите пееха своята сутрешна песен, а прекрасните цветя в градината се събуждаха бавно под нежните слънчеви лъчи. Зад масивната входна врата на къщата всичко беше подредено като по конец. Всяка вещ имаше своето точно определено място и блестеше от чистота. В този дом, който повече приличаше на огромен музей, живееше 10-годишният Кристиян със своите родители,
познати на хората от града с успехите в професиите им. Като достоен техен наследник, Крис се стараеше да бъде безупречен във всичко. Най-вече в ученето, играта на шах и изучаването на космоса. Сякаш нищо друго не го вълнуваше. Всъщност си беше точно така. Защото той никак не обичаше да прави или опитва неща извън онези, в които вече е много добър. Любимата дума на Кристиян беше перфектен. Тъй като имаше няколко минути до тръгване за училище, Крис реши да не губи време, а да почете от любимата си енциклопедия за космоса. Так му я разтвори, идваща отвън радостна глъчка привлече вниманието му. От другата страна на улицата децата използваха времето преди учебните часове, за да поиграят на воля. Те тичаха, подскачаха и се люлееха шумно на детската площадка, по която се бяха образували кални локви. Децата като че ли изобщо не се притесняваха, че ще се изцапат. За момент Крис почувства силен порив да отиде при тях, но си припомни, че има мечта за сбъдване и не бива да се отклонява от нея с някакви си там игри. Той свали очилата си, потърка енергично очите си и зарови отново глава в книгата. А мечтата му бе да е като любимия си дядо, който цял живот бе работил като самолетен пилот и даже да го надмине, пилотирайки един ден космически кораб. Крис знаеше, че за да успее да я сбъдне, трябва много да се старае и много да учи. И затова той беше отличник по всичко. Не познаваше оценка по-ниска от отличен, а за крехките си 10 години имаше пълен рафт с медали и отличия от различни олимпиади и турнири по шахмат. Малко по-късно, вече в училище, Крис нетърпеливо очакваше да получи поредната отлична оценка на теста, който правиха преди няколко дни. Макар да бе уверен в знанията си, той истински се притесняваше всеки път, когато трябваше да бъде оценяван. Стори му се цяла вечност, докато дойде неговия ред. Заповядай, Крис. Оценката ти е 5. Справил си се много добре. Учителката му подаде теста с видимо притеснение, тъй като знаеше колко много се разстройва той и при най-малкия пропуск. 5! Имам 5! Кристиян рязко се изправи, не вярващ на ушите си. В главата му, като мощен ураган, се разбушуваха тревожни мисли, коя от коя по-силни. Не мога да повярвам! Как така имам 5? Какво ще кажат мама, тата и дядо? Всичко около него сякаш започна да се върти, а ушите му заглъхнаха така силно, че той едва чуваше гласа на учителката. Пръстенът на Руда. Една история за силата и подкрепата на Руда. На вечеря, когато родителите на 12-годишната Софи обсъждаха оживено организацията на предстоящия семеен празник, тя изведнъж подскочи. 8 ли? Почти извика младото момиче, сякаш досега не беше присъствала на масата. 8 май, т.е. утре! Да, скъпа, отговори майка й. Знаеш, че тогава е нашият празник на надеждата. О, да, припомни си разсеяно Софи. Но аз съм поканена на рожден ден и искам да отида. Всяка година цялата фамилия се събира на този ден. Утре нашето семейство е домакин и... Опита да обясни баща й, но ненадейният емоционален изблик на Софи го прекъсна. Искам да съм с приятелите си. Момичето рязко се изправи от стола. Вече не съм малко дете, което трябва да прави само това, което му казвате. Баща й свъси сърдито вежди, но майка й побърза да успокои обстановката. Скъпа, има толкова други дни, в които да си с приятелите си. Има толкова други дни, в които мога да бъда и с вас, мамо. Но вие ми отнемате правото на избор. Възропта момичето с разтреперен глас и напусна масата. На влизане в стаята Софи тръшна така силно вратата, че една кутия падна от етажерката на стената. На пода се разпръснаха бижута. Супер! Сега и това ли? Помисли тя и тропна сърдито, а един пръстен се изтърколи и спря до крака й. Пръстенът на баба Надежда! Разпозна го Софи и го взе в ръце. Колко е красив! Възхити се тя на изящните тюркоазени камъчета по него. Сложи го на пръста си и той прилепна така точно, сякаш винаги е бил нейн. Същата вечер Софи заспа бързо, а сънят й неусетно я пренесе в друго време и в чужд дом. Там,
Непозната за нея жена тъкмо се готвеше да простира, а свежият аромат на току-що изпрани дрехи изпълваше въздуха. «Наде, ела да ми помогнеш с прането!» провикна се силно жената. В стаята, като истинска вихрушка, влетя Надежда. Момиче на възрастта на Софи. Докато сръчно подаваше дрехи на майка си, тя запита плахо: «Утре има празник в центъра на града. Искам да отида да се видя с приятели и да потанцуваме. Може ли? Ако брат ти Петър дойде с теб?» Майката не успя да довърши, прекъсната от бурните прегръдки на Надето. Момичето нямаше търпение да съобщи на брат си и изхвърча от стаята като стрела. Секунди по-късно се чу силно трополене. Майчиното сърце се сви и тя се втурна след дъщеря си. Надежда лежеше неподвижна в края на стълбището. До нея вцепенен стоеше брати. Дъхът на майката спря при тази гледка. Обезумяла от тревога, тя бързо приклекна до Надя. «Слава Богу, диша!» Облегчено пое въздух. Когато Надежда дойде в съзнание, видя доктора до леглото си. «Чудо е, че нямаш счупвания по себе си, Наде, но ще се наложи да пиеш лекарства, да почиваш няколко дни и никакви резки движения», отсече той и с един замах зачеркна надеждите на момичето за танци следващата вечер. Очакването, вълнението, плановете, всичко се срути и изчезна в един едничък миг. Силата на думите. Един непредвиден урок за необмислените коментари, личното мнение и истината. В началото на учебния ден в стаята на 5-ти клас цареше обичайната врява. Изведнъж гръмкият глас на Мария прикова вниманието на всички. «Лили, каква е тази странна тениска, с която си дошла днес?» Лили замръзна на място. Останалите ученици притихнаха за миг и вторачиха поглед в нея. Едва доловимото хихикане бързо премина във все по-силни подвиквания за външният вид на притесненото момиче. Ръцете и краката на Лили изтръпнаха. Лавината от неодобрение и подигравателни коментари заплашваше да я отнесе със страшна сила. В този момент на вратата на класната стая се появи госпожа Георгиева. Още при влизането си, учителката забеляза, че Лили е тъжна. Тя поздрави учениците, а топлата й усмивка сякаш покани слънцето да се настани в стаята. «Как си днес, Лили?» Петокласничката наведе глава без да отговори. Мария се изправи и рязко от чина, въртейки нервно с пръст кичур от косата си. «Госпожо, тя май ми се обиди. Казах и, че тениската, с която е днес... някак странна е, но не съм искала да я обидя. Наистина!» Почти проплака момичето. «Вярвам, че не си имала такова намерение, Мария», каза благо учителката и обърна въпросително очи към Лили. «Очаквах тази тениска толкова дълго време. Така се вълнувах, че ще я имам, защото е на любимата ми рок група и наистина я харесвам. Натъжих се, когато Мария ми каза това, и то пред целия клас», отговори с подавен от обида глас Лили, а очите й се напълниха със сълзи. Едва сега Мария си даде сметка, че с думите си е наранила приятелката си. Тя седна на чина си, видимо разстроена. Макар че по програма беше предвидила друго, поглеждайки към двете натъжени момичета, госпожа Георгиева реши да промени плана си за днес. «Днес, вместо география, ще поговорим за силата на думите». Учителката се обърна и под щастливите възгласи на петокласниците, че ще пропуснат предвидения урок, написан на дъската «Силата на думите». «Деца, вярвате ли, че думите имат сила?» В класната стая от всички страни заваляха едновременно различни отговори. «Да, не, може би, едва ли...» Чел съм приказката за мечката и лошата дума, в която раната на мечката зараства по-бързо от спомена за лошата дума. Шумно взе думата Камен. От баба знам една поговорка за силата на думите. Казана дума, хвърлен камък. Включи се оживено и Ема. Благодаря ви, Камен и Ема. От древни времена хората са знаели, че думите имат голяма сила. Те са създавали приказки и поговорки, от които днес ние да учим, че казани веднъж думите не могат да бъдат върнати назад.
колкото и да ни се иска понякога. Затова е важно добре да помислим преди да кажем нещо на другия, за да не го нараним. Какви могат да бъдат думите според вас, деца? Думите могат да бъдат добри, провикна се Петър от последния чин, но могат да бъдат и гадни. Думите могат да бъдат добри и да зарадват човека, да му дадат смелост и сили, но думите могат и да го натъжат, обидят или разочароват. Така е. Кимна утвърдително учителката. Объркана съм, госпожо. Как да съм сигурна какво мога и какво не бива да казвам на другите, за да не ги наранявам с думите си? Попита Мария недоумяващо. Тате казва, че винаги трябва да казваме истината, дори и да е неприятна. Маската на гнева. Една история за гнева, подкрепата и приятелството. През обедното междучасие, в първия учебен ден от седмицата, детски глъч и смях кънтяха както обикновенно в училищната столова. Учениците, като че ли се надпреварваха кой ще трака по-силно с вилиците и лъжиците по металните чинии, в които бе сервиран обядът им. Макар шумът наоколо да бе истинско изпитание за ушите на директора на училището, господин Георгиев, той все пак обичаше да бъде сред учениците. Чистата и неподправена енергия на децата сякаш му даваше сили да се справя с предизвикателствата в своята работа. Затова той всеки ден обядваше по едно и също време с тях. Господин Георгиев постави внимателно подноса си на масата, нетърпелив да опита ароматната супа. Тък му посегна към лъжицата, когато един ученик влетя с гръм и трясък в столовата, почти откачайки вратата от пантите й. «Бой! Идвайте! Навън има бой!» Изстреля той и изчезна така внезапно, както се бе появил. Директорът скочи рязко, събаряйки стола след себе си и хукна с все сила право към училищния двор. «Дано никой не пострада, дано!» Молеше се той на ум, докато тичаше толкова бързо, че сърцето му щеше да изскочи от гърдите. Само след секунди господин Георгиев вече бе пред живия плет от деца, които разпалено крещяха. С огромно усилие той успя да си пробие път през плътно стегнатия обръч от ученици. Няколко учителки вече бяха там и опитваха да разтърват биещите се момчета. Безуспешно. В топката от тела директорът разпозна двама добре известни му ученици. Мирослав от 5-ти клас, който редовно се замесваше в неприятности, и шестокласникът Александър, който се бе преместил тук в началото на тази учебна година, но вече беше гордостта на училището, постигайки отлични резултати на състезания и олимпиади. «Спрете незабавно!» изкрещя директорът и рязко отдръпна момчетата едно от друго. Всички ученици познаваха строгия нрав на господин Георгиев, затова на двора веднага настана пълна тишина. Само вятърът си позволи да се обади нахално в клоните на големите дървета, предвещавайки буря. «Връщайте се по класните стаи!» Директорът погледна въпросително към една от учителките, която побърза да обясни. «Миро е казал нещо за родителите на Алекс, той е отишъл да му потърси сметка...» Без да изчака да довърши, господин Георгиев се запъти с големи крачки към входа на училището. И без подкана Александър и Мирослав знаеха, че трябва да го последват. Още с влизането в кабинета, директорът седна да преглежда видеозаписите от камерите в училищния двор. Момчетата останаха прави до вратата, надявайки се да излязат колкото се може по-скоро. От притеснение не смееха да повдигнат глави. Те бяха повече от сигурни, че този път няма да им се размине само с едно мъмрене. «Кой от двамата ще каже защо се сбихте?» Попита със сериозен тон господинът, докато не спираше да трака припряно по мишката и клавиатурата на компютъра. Миро и Алекс мълчаха гузно. «Александър, ти кажи, защо го направи?» «Не можех повече да търпя подигравките му, господин директор», видимо разстроен отговори шестокласникът. «И вместо да споделиш с някого, който да ти помогне, ти реши да се саморазправяш. Какво би станало, ако всички в училище започнат да разрешават споровете си като вас?» Краката на Алекс съвсем се разтрепериха и макар в кабинета да бе хладно, усети как дланите му се изпотиха. «Съжалявам», тихо промълви той, а лицето му пламна от срам. «Съжаляваш, и аз съжалявам, но с поведението си вие не ми оставяте друг избор, освен да наложа писменно наказание и на двама ви». Невидимият.
Една история за споделеност, съпричастност и подкрепа. В неделната сутрин градът осъмна в ослепителна премяна от падналия през нощта сняг. Пухкавите преспи проблясваха под изкрящите лъчи на слънцето, което се показа в студения декемврийски ден, за да се наслади и то на тази прекрасна белота. Докато отиваха до кварталния магазин по молба на майка си, двете сестри, Виктория и Моника, истински се наслаждаваха на скърцащия под стъпките им сняг. «Виж, хапвам си снежен сладолед!» изплези език Моника, за да хване едрите снежинки, които вятърът разпръскваше от преспите в различни посоки. «Не дей! Ще имаш гърлобол точно за ваканцията!» засмя се 12-годишната Виктория и тъкмо да оправи нахлупената до очите шапка на малката си сестра, едно момче я блъсна, преминавайки като хала. «Хей! Гледай къде ходиш!» извика Вики, олюлявайки се. Момчето рязко се обърна и смутено изстреля. «Извинявай, без да искам!» Едва тогава Вики разпозна новия ученик, който дойде в класа и в началото на учебната година. Без да дочака отговор, той продължи да крачи забързано по тротуара, покрит с вече оттъпкан сняг. От раницата на гърба му изпадна лист хартия, който вятърът довя право в ръцете на Мони. «Невидимият», прочете тя. «Какъв е този комикс? Не съм попадала на него». Всъщност е доста добър», заключи 9-годишното момиче като виден познавач на комикси. «Това не е никакъв комикс, а просто рисунки, които той драска постоянно в училище». «Кое е това, момче?» попита Моника, разбрала, че сестра й го познава. «Невидимият». За момент Виктория не успя да се сети за името му. «Казва се Мартин. Дойде в класа ни тази година. Преместили са се в нашия град. Не знам защо. Не знам и откъде. Май, нищо не знам за него». Озадачено си каза на ум тя, но бързо се отърси от объркването и продължи. «Малко е странен. Често закъснява за училище. Мълчи, не говори с никого, само рисува. Понякога дори забравяме, че имаме нов съученик. Направо е незабележим. Затова всички го наричаме Невидимият. Така е нарекал и героя от комикса. Невидимият. Макар че ако питаш мен, трябва да рисува по-скоро Хари Потър», каза шеговито Моника и двете сестри прихнаха да се смеят заради очевидната прилика на Мартин с младия магиосник от известната поредица. «Ах ти!» Вики щипна закачливо малката си сестра по нослето. «Хайде, че мама ни чака!» Кутията на благодарността. Една история за сравняването с другите, силата на благодарността и постигането на мечтите. В прохладното утро големият град бавно се събуждаше, огласен от пролетните песни на птиците. Първите слънчеви лъчи галяха лицето на Карина, докато тя крачеше бодро към училище. Днес бе специален ден за нея. Съученичката й Теодора се връщаше от екскурзия в Япония. Ех, Япония! Дори само споменаването на името на тази страна изпълваше Кари с възторг. Откакто се помнеше, тя обичаше всичко свързано с нея. Майка й, Искра, понякога даже се шегуваше, че преди 11 години е родила японче, а не българче. Любовта на Кари към страната на изгреващото слънце се коренеше още в детството, когато често гостуваше на своите баба и дядо на село. Там, под прохладната сянка на лозите, баба й я черпеше с хрупкави бисквитки и студена лимонада, а дядо й разказваше безброй истории за посещението си в Япония. Докато го слушаше с затаен дъх, малкото момиче се пренасяше в свят на живописни пейзажи и мистични герои. С времето, мечтата й да види с очите си всичко разказано от дядо й ставаше все по-силна. Унесена в мисли, Карина не усети кога стигна до училище. В класната стая съучениците й вече бяха наобиколили Теодора и я слушаха в захлас. Начина до нея бяха наредени различни японски сувенири. Запленена от красотата им, Кари побърза да се приближи. Внимателно проследи с пръсти златните нишки по купата кинцуги, а после докосна и финните бродери по кимоното, наслаждавайки се на мекотата на куприната. Когато Теди извади гакубива, японски музикален инструмент, за да го покаже на съучениците си, Кари почти подскочи от вълнение.
Пристъпи нетърпеливо да го разгледа отблизо, но резкият глас на Теодора е сепна. Карина, не ми пипай китарата! Много е скъпа. Кари се отдръпна назад като ожилена, усещайки как гърлото е стяга, а ръцете й започват да треперят. Извинявай. Смути се тя от острото отношение на съученичката си. Много обичам този инструмент. Напомня ми за Япония, която мечтая да посетя от малка. О, да не успееш някой ден! Прекъсна я Теди с лека насмешка и след като я огледа пренебрежително от глава до пети допълни. Но знай, че такива екскурзии са само за хора с повечко възможности. Карина застина на място, втренчена в самодоволната усмивка на Теодора. Не мога да повярвам, че е толкова надменна. Защо трябва всеки път да се хвали с парите на родителите си? Възмути се тя на ум. Обидата избухна в сърцето й и преди да се усети гневно изкрещя. Това не е китара, а гакобива, Теодора. Как можеш да се държиш така? Карина, какво става тук? Попита строго класната на 5 А, дочула виковете й на влизане в стаята. Няма нищо, госпожо. Отвърна рязко момичето, обърна се към съученичката си и докато я гледаше право в очите каза. С Теодора си говорихме за възможности, както обикновенно. В класната стая настана пълна тишина. Учениците затаиха дъх, очаквайки напрегнато как ще реагира учителката на случилото се. Пак ли ще водим разговора за това, кой е по-най? Побърза да остави чантата си госпожа Петрова. Госпожо, Теодора каза на Кари, че не може да сбъдне мечтата си да отиде в Япония. Наруши мълчанието приятелката на Карина, Габи. Не съм казала така, а само, че е много скъпо. Отрече рязко Теди. Учителката пое дълбоко въздух и след кратко обмисляне започна. Деца, всички ние сме различни. И това е нещо хубаво. Точно различията ни правят неповторими и специални. Проектът «Достигане до нови публики и дигитализиране на поредицата Готови за живота» на издателство Израстване е осъществен с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма Разпространение 24 Литература. Този аудиозапис е обект на авторско право по смисъла на Закона за авторското право и сродните му права в Република България. Всяко копиране, презаписване и разпространение на записа без изричното разрешение на носителя на правата, издателство Израстване е забранено.